края на Исус пожертва своя, даде живота си за нас, който приля кръвта си. И ние вярваме в тази кръв. Затова взимаме причествие всеки месец, на края на месец или в началото, взимаме Господна вечеря. Ние вярваме в кръвта на Исус, в хляба, в солото. Кажи амин. Амин. Защото Исус е жив и реален. Но искам да ви кажа, че, вижте, любовта му е безкрайна. Знае много добре. Той възлюби толкова много, че Бог даде своя син да ни погине на един, който вярва в него. Знаете много добре, че той се роди чрез жена. Вижте, ние понякога пренебрегваме човека, нали всичко викаме, че всичко в Божиите ръце. Но зависи и от нас. Кажи, зависи от мене. Вижте, когато Мария каза да бъде на ангела и тя зачена от Святия Дух и роди Исус, сега знаете много добре, че когато човек се задуми и се ожени, нали, дава, какво дава? Сърцето си. Живота си за нея. И ние почваме, нали. Сега скоро между нас, нали, аз се радвам, че ще има младежи, които ще направят брак, ще се женят. Почваме вече да мислим за тяхното бъдеще, нали така? Сватба почваме да мислим, за пари почваме да мислим, за къща, за по-добро, за стая, нали, за снахата, за дрехи, за всичко, нали така? Да е удобно на нея. След това тези младежи, като оженят, създават семейство, нали така? И като роди дете, взимаме най-доброто, правим най-доброто. Сега, представете си, ние щом по нашите мисли, по нашата логика, ние дълто мислим човек, а колко Бог го мисли това? Да не мислите, че Бог създава един човек, така и го пуска да се живее. Не мисли ли за него, за неговото бъдеще, нали така? Нали иска най-доброто за него? Исус сравнява своята си църква, своята любов, като баща и като мъж. Като родител. Затова Мария, представете си, ако Мария не възпитаваше правилно Исус, той щеше да има добро отношение към хората. Щеше ли да обича тази пробудига, която го фанаха и казаха да бъде убита? Той не знаеше ли тези закони, нали, че трябва да бъде убита? Ако Мария казва, че това е неправилно, нали ние викаме, когато гледаме някаква постъпка на някакво дете, какви са твоите първи думи, твоите мисли? Ами това място на майка си, на баща си. Значи тази жена, Мария, го възпитаваше много добре. Словото казва, че тя, когато отидаха, представяха на 8-я ден Исус Христос да бъде прокъжето, да бъде отрязано, че те бяха бедни. Ще ви помоля, в момента сме на живо, правим записи, искам да има тишина. Отдайте почет барем към Божието Слово. Темата ми тази вечер, ти око на Бога ли си? Ти очите на Господа ли си? Коя част най-важна от твоето тяло? Светлината, да, ти го виждаш, но как го виждаш? С очите. Най-важното е окото. И каквото да пазиш е тази вечер, ако посегна да удари някакъв, най-много се пазиш своите очи. Веднага дигаш ръцете към твоята глава. Когато работиш, когато нещо влезне, веднага бъркаш. Най-важното е окото. Вижте, ако не виждаме, няма как да стават нещата. Вижте, знаете ли колко е трудно сляп човек да не може да гледа? Ние виждаме. Но представете си как се чувства това. Бог има очи навсякъде. Бог вижда всичко. Вижте, Бог има очи на небето, на земята. Вижте, Исус, ние си мислим, че ще прочета Божието Слово от Псалом 17, 8 стих.
Пази ме като зеница на окото, скрий ме под сянката на крилете си. Нека да кажем амин. Вижте, тук може би цар Давид ни казва да бъдем като неговата зеница, да бъдем опазена. Защото Словото казва някъде другаде пак, ако някакъв застане против моите синове, против моите дъщери, ако каже нещо неправилно, ако аз ще те пазя като моето око, като моята зеница, ако някой бърка върху тебе, говори против тебе, все едно бърка в моето око. Сега, вижте. Знаете, че Божиите ангели са навсякъде. Ние мислим, че само Бог и Исус и Святия Дух. Не. Когато този народ съгрешаваше, този град Содом и Гомора бяха в най-голямото прелюбодейство, Словото казва, че изпрати своите ангели. Когато видя Авраам, че няма дете, когато отиде до дъба, той седеше и чакаше в тази жега. Словото казва, че имаше трима с него. Беше ангелите. И Словото казва, че между тях беше и Бог. Бог каза на Авраам, иди, изкари, да изкараш твоя племенник. И изведнъж Бог изчезва. Аз ви говорих ония път за тази кула, която искаха да го издигат към Бога. Когато каза, елате да слезем долу, нали, каза на Отец, Сина и Святия, но ангелите виждаха всичко, че хората решиха да издигат кулата, алфовата кула, чак догоре. И Бог там я разбърка езиците, да не говорят в един език, да нямат разбиране. Сега, когато, вижте, тази вечер, когато ние се прибирахме, ние виждаме всичко. И се чудим. Бог не вижда ли? Бог не гледа ли? Бог е навсякъде. Словото казва, че Бог има очи навсякъде. Представете си да не си въртиш очите изобщо. За тебе нагоре навсякъде има очи. И Бог казва, че търси сърца, които да бъдат горящи за Него, коптящи за Него. За кой? За Исус, за Господа, който даде сина си. Когато твоят син е в немощ, в слабост, ти нали искаш най-добро, ти го гледаш как се мъчи, нали, как го боли, взимаш, ето сега в момента има вирус, има пандемия, взимаш сиропа, хапчета и те боли отвътре сърцето. Караш го на най-добрия доктор. Когато някакъв той най-близък човек премине, умре, казваш, къде е Бог? Къде е Исус? Не гледа ли, не чува ли, не вижда ли? Вижда, гледа всичко. Но коя степен ти позряваш в него, в неговото сърце? Словото казва, ще бъдат спасени тези, които имат волно кръщение, завет със Святия Бог, с Бог. Ти там на реката даде завет, обещание. И когато идва проблема, на къде бягаш? Бог не е само в църквата. Това, което ви говоря ви за себе си. Когато се приберем семейството на работа. Аз съм един, когато отира на работа, викам, Господи, предавам се на Тебе. Но човешкото в мен не прави неща. Не прави ли неща? Шеги. Пътски неща. Като дойде, вижте, работодателът като слезе долу, началника, управител като дойде, шефа като дойде, толкова се смирен, кротък, никакъв нищо не прави. Всеки си гледа работата. Защото имаме страх. А когато идва Исус, Той е навсякъде, Той е вътре в тебе, Той е в твоето сърце. Оня път ви говори, че сме храм на Святия Дух. А какво изрича чрез нас? И ние знаем, че наблюдава някакъв, на работа има камери и тук, сега знаеш, че този човек няма добра мисъл за тебе и ти викаш, няма да кажеш се, нали, гледаш нещо, да кажеш хътро, мъдро, да може да няма против тебе нещо, да имаш защита, нали така? Но Исус ти не може да го излизаш. Бог ти знае какво гледаш. Един брат му се развали казваме голямо фаление, мощно фаление. По 2000 милиони са спасят в рак и бунк и той премина и отиде при Господа. И в халително му свири. Му се развали
как се казва това, Миро? Льоникът. И отидаха да купят от магазина. Продавачи вика, аз гледам в тебе, вика Исус, вика как говори в твоите очи. Без да му каже нищо, приеме Господа. Само влиза в магазина. И той вика, Господи, аз не съм казал нищо на този човек. Исус му казва, аз гледам чрез тебе. Аз виждам чрез твоите очи, а тези нашите очи какво ще гледат до вечера? Минаваме на битови новините и забравяме. Да не бъде неправилни неща, поход, пожелание. Ти си ръка на Господа, ти си очите на Господа. Бог чрез тебе. Като пустим тия турски сериали, индийски сериали, забравяме са. Какво гледаш? Четеш ли Библия? Четеш ли Словото? Хора, Исус идва много скоро. Ще дойде тази възлюбена невяста. Аз не мога да командам никаква друга жена. Махвата. В църквата. Само моята. С нея имам завет. Бог има завет с тебе и с мене. Там на реката. И Бог те гледа. Какво гледаш, какво говориш, как се държиш. Болно ме. Бог не иска да правим добро. Искаме. Ние решаваме. Защо умират млади хора? Защо става това? Ти предаде ли това в Божиите ръце? Или чакаш на твоите пари, чакаш на доктора? Да не бъде врачки, баячки, гледачи? Къде ли не ходи? О, аз се търся моя, как му викаме, Семира, много думи имаме при нас ромите, бе. Мудармани рода, не знам се. Ти каза ли на Исус? Ето сестрата благодари. Бог ти чу болиците. Аз се радвам, че той почва да ходи на църква. И хапчета е. Обаче, когато ти го остави в Божите ръце, не е лесно. Лесно е този, който вярва. Този, който оплювава на него. Аз не съм като чух това Божия човек. Исус. Хора, Исус не умря на празно. Исус помага на тези, които жертва дават на него. Знаете, кои са най-изгубените хора, ще ви кажа. Тези, които имат си всичко. И коли, и имоти, и всичко. Той вика, всичко ми е окей, няма смисъл вече. Душата му е празна. Има всичко. Кой е най-изгубеният? Знаете, този, който вика, че няма решение, няма вече отчаян. Той се отключва само от Божията невяста, от Божите очи. Сам се изключваш, ти се осъждаш самичка. Обягаш и се гледаш косурите към Бога. И аз се зададах днес въпроса към мене. Аз гледам ли както Исус? Аз обичам ли моето семейство, както Бог го възлюби? Аз жертвам ли както Исус иска? Защото когато си се влюби в някакъв човек, ти казваш, че го обичаш. Ти му даваш всичко. Да не бъде като се ядосваме и веднага слагаме граници, веднага всичко. Не знаем много неща. Веднага минаваме на развоите, не знам се какво. Остави го, тя не е за теб, ще те изяде душата. Ами той когато го взе, ти къде беше? Ти моли се за това семейство. Издигаше това дете да повярва истински. Премерили сме, говорим ли както Исус иска. Никой не може да бъде като Исус. Може, не искаме, можем, не щем, така не удисва и викаме никакъв не може. Не искаме да сме като Него, като Святия Дух, защото Бог та възлюби, даде живота си, иска чрез тебе да докара души на покаяние, чрез тебе да обича, чрез тебе да помага, да не гледа твоите нужди. Нямаш нужда от палати, от всичко. Имаш нужда от хляб и от дрехи. Достатъчно ти е лампата и топлината. Отдай всичко в Божите ръце. Бог си те нареди небесното царство. Как викаме, Господи, благодаря ти за днешния ден, за хляба, за водата. Що ни казваш за колата, за парите? А викаш за хляба, за водата, защото това е нижно. Бог не иска от тебе имоти. Бог иска твоето сърце да се предадеш в Него. Отчуваме Захари 2 глава 8 стих. Защото така казва Господ на силите, се възстановяването на
славата си той ме изпрати при народите, които ви ограбиха, понеже които посягат на вас, посягат на зеницата на окото му. Нека да кажем амин. Сега, Бог възлюби целия свят. Дари сина си. Но избра най-верното, достатък, което бяха евреите народ. Защо? Защото този народ знаят, мислят много, знаят. Те всичко сравняват чрез Божието Слово. И вижте какво казва. Тези, които бъркат тебе, те са против мене, в моето око. И когато те се грешаваха и пробудействаха, защото казва, не знаете ли, че приятелството с света е враг против Бога? Те бъркат в моето око. Когато си правилен и истинен и си пред Господа, Бог е върху твоята страна. Бог е към тебе. Не е важно кой е против тебе, а кой е с тебе. Божият човек казва, отворете им очи да видят кои са с нас. Аз да ви кажа, когато говорят против това служение, против нашето служение, против нашата църква, не искам да стане нищо лошо. Оставам всичко в Божиите ръце. Но виждам какъв хаос прави Бог в тяхните семейства. Те не говорят против мене, говорят против екклесията на Бога, против Божието царство. Не, аз съм важния, Исус е важния. Не крадем, не мамим, не правим нищо лошо. Всичко сме, даже сме на живо момента на лайф. Нещо лошо да правим, не правим. Не го правим за Господа. А кой какво говори, нямаш интерес. Твоята цел е Исус. Вижте, когато евреите, иудеите се разделиха, бяха богати вече, направиха друго царство. И тук имаше един човек, който издигна паметник на себе си този цар. Издигаше толкова много. Вижте, в онова време, аз ви казах за храма, за идолите, че онова време, когато да речем Навуходоносор, всеки един цар, паметници има си. Нали знаете паметник какво е? Статуя на човек. И те му се кланяха. Но ковчега, завета на Бога, който Бог даде откровение на Моисей, как да го направи, архангелите, когато слизаше Бог там, когато поставиха до тази статуя, до този Бог падна и се чупи и се поклони на нашия Бог Ехова. Вижте, когато тези племена се грешаваха и оставиха Господа, Бог беше против тях. Вижте, и видях през нощта и ето човек яздеше на черен кон между мъртвите дървета, които бяха в едно черно място и за него имаше червен пастир и бели коне. Тогава каза Господарю мой, кои са тези ангели, които говорят с мене и ми казват, аз ще ти покажа кои са тези. И човека, който стоеше между мирите, отговори, те са онези, които Господ изпрати да обходят света. Нека да кажем амин. Сега, не само Бог е навсякъде. Той е навсякъде, но вижте, изпраща своите ангели, своите служители, които гледат и всичко, гледат и знаят всичко и те. Но те не могат да направят нищо. Всеки един ангел си има вас от Господа. Всеки един ангел си има мисия, изпратен да направи нещо. Има цел ангел Габриел, ангел Михаил. Те си имат, вижте, но те искат да бъдат като нас. Те не могат да правят тези неща, които ние ги правим. И Бог гледа чрез тях. И затова Бог слезе на тази земя. И да възлюби и вижда какво е направено. Каза, вижте, нека да ида аз да видя какво правят тези хора. Значи няма доверие и на тях. Защо? Защото те възлюби и те създаде по своя образ и подобие. Кажи, аз съм око, очи на моя Господ. Вижте, когато някакъв човек издига една статуя, какво прави? Образа на този човек, нали така?
създава носът му, очите му какъв беше. Вижте, комуниста вие живеете, колко години живеете? 40-50 години, нали така? И старите хора викат, че в правителство имаше всяка една снимка на Тодор Живков или на те от Русия, на всички. Навсякъде. Защо? Защото те вече се издигаха като Бог. И те хора имаха власт. Когато гледат снимката, викат, той е. Бог няма. За тях това беше Бог. И дявол прави същото. Иска да те изкара от царството на Бога, да нямаш мир, да нямаш свобода, да не гледаш, защото Павел казва, всеки ден се мъчи в мене и доброто и лошото. Яков каза, не знаете ли, че Бог гледа всичко, вижда всичко. И Бог, кажи, Исус гледа чрез мене. Сега, знаете, че Исус много обича. Кажи амин. Адам беше направен от ръцете на нашия отец. Нали? Взе, направи от кал, дъхна в него живот. Когато Адам се отвори очите, какво видя първо? Видя Господа, бе. Отец видя. И Словото каже, че ние сме създадени по Негов образ и подобие. Ти си създаден по образа на Бога. Очи, нос, ръце, уши, както е твоя Господ Исус Христос. Сега, но Адам съгреши, нали така? Бог го изгони от Едемската градина и поставя ангели, които да въртят меча, да бъдат градината му. Едемската градина, кое е? Божието царство. Нали викаме тази молитва, Господи, дай ми хляба, да бъде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Повтарям се, що се повтарям толкова много? Да може да го разберете, да влезне тук вътре във вас. И като дойде духа да ви изобличи, да кажеш, това дете там ми говореше за това. Затова го повтарям толкова много, да може да влезне вътре във вас. Не искам да го повтарям, но искам да влезне вътре във вас. Знам, че нямате време, не искате. Трябва да има желание за Божието Слово. Нека да кажем амин. Амин. Сега, Адам беше създаден. И съгреши, нали така? И умря. Адам беше директно създаден от Бога. Но Исус, какво направи Бог? Бог да може да разбере човека, даде живот в Мария, да роди Исус Христос. Нека да кажем амин. Алелуя, тук ли сте? Алелуя означава хвала на Господа. И когато Исус се роди, той се стараеше да стане като хората. Искаше, той беше човек. Но кой му даде основата? Майка му Мария, пак се повтарям, тя го възпитаваше. Тя му показваше любов. Представете си, че тя за Мария беше като нас. С неправилно мислене, неправилно говорене. Ама остави тази Стефчо мука да бъде да се оправи. Какво Исус ще кажем да върне да се оправят, нали? Вижте, Исус казва, че той се смили за народа и се молеше. Където и да ходиш, ще правеше чудеса и знамери. Още вика, не дойде времето, когато отиде на тази сватба, когато обърна водата в вино. Майка му каза, иди го направи. Той отиде да го направи. От любов към хората, да не се изложи негова приятел. Тия делни още стоят. Много големи дели. La perdita Глава, piano. 3 стих. Очите на Господа са на всяко място и наблюдават злите и добрите. Нека да кажем амин. Очите на Господа са на всяко място, наблюдават злите и добрите. Амин. Сега твоите очи какво гледат,
какво решават, какво допускаш да влиза в твоите очи. Ти си храм на Святия Дух. Аз ви казах, че казвам на този брат, че аз съм, твоите очи са, вика, моя прозорец, врата. Исус, Святия Дух, гледа чрез тебе. Вижте, очите на Господа са на всяко място. Сега, Исус нам наблюдава всичко. Знаете ли какво става? Аз като чух това, он един се изплаши. И пак прави грешки. Пак се ядосвам, пак избухвам. Това вече е моето оправдаване, моята път. Моята човешка природа го прави това. Джувентуйска природа, не е Божия природа, не е светето. Наблюдава злите и добрите. Сега искам да зададеш въпрос. От кои си ти? Знаеш доброто, а не го правиш. Злите и добрите. Виждаш лошото на брата, на сестрата. Исус гледа всичко. И аз те каза, че повтаряте след мен, че ние сме очи на Бога. Защото ние се заклехме там. Имаме завет в ръката. Защо не става чудеса и знамения? Защото не се предаваш в Божиите ръце. Защото не казваш, Исус и ти си. Защо хора са изцелени, възкръсват хора? Защото предават нуждата в Исус. Човека умря и възкръсна, бе, човек. 3 дена в моргата, изкараха му всичко. Вика, мъжа ми няма да иде в гроба, аз ще го закарам до Божия човек. Той ще проповядва. Полицията ни пуска ковчега да влиза в църквата. Но тази жена имаше вяра. Закара го в стълбището на църквата. И човека говори и той стана. Възкръсна от мъртвите. Но тази жена имаше вяра. Тя го предаде на Исус Христос. Тя вече няма. Изкараха му всичко от него. Зашиха го с памук пълен. Памук. И той възкръсна. Доктори, свидетели, цялата болница. Професори. Целият град видя това. Има ли Бог? Има Бог. Но тази жена повярва завета си с Господа. С очите на Господа. С вярата на Исус Христос. И проповедника говори и по думите на Исус. Той стана. Даже не беше до църквата, не знае проповедника какво става. Вика, гледам, че става нещо. Полиция идва, хора. И Святия Дух му казва, не спирай, говори. И той казва, ти няма да умреш, а ще живееш. И човека става. И попита го проповедника, има ли ти нещо? Боли ли те? Няма боли, вика нищо. Хората навалица, както сега на мене ми е горещо. Той се задушава. Вика, боли ма, вика, какво те боли? Боли ма цялото тяло. Що? Защото вика, хората ми правиха масаж на кръвта. Всичко ми е добре. И този човек отиде при рая, при Господа. И като се кара своята половинка и тя като ме дига тон, вика, влиза в туалета да вика, докато ти не ми простиш, аз няма да излизам вън. Моя дом не искам да има омразна дума. Ти и аз знаем го и го проповядваме. А дали го живееме? Сега Мария беше добра жена. Амин. Амин. Кажи аз идвам в Божия храм, да може да имам виждането на моя Исус. Знаете ли какво иска Исус? Нищо не иска от тебе. Нищо. Иска твоето сърце. Пълно предаване. Никъде не казва, труди се да имаш. Никъде не го казва. Доволна ти вика моята благодат. А ние нямаме насита. Искаме още. Ако се трудим за Божието дело, за Божието царство, какво казва Словото? Търсете мир с всички брати и сестри. Търсете небесното царство и всичко друго ще ви се прибави. Аз съм пътят, истината и живота. Аз съм вратата. Ако ти търсиш Исус, ти си защитен от Него, бе. Ако тук нямаш най-доброто, горе имаш най-доброто.
Ти не работиш за себе, ти работиш за Него. Амин, амин, ама до амин сме. Казваме, знаете какво означава амин? Да, да бъде! И почваме. Утре пак започваме. Сметки, парите, заплатите идват. А никакъв ни казва, Стефчо, пенсията ми е 1000 лева. Дайте 100 лева десятък. Дай го започнете, дай го в други църкви. Сега, знаете ли, аз се зарадвах като чух това. Когато стана войната в Русия. Украина. В Украина с Русия. 70 000 събра българската църква. Значи имаме пари. Парите са в нас. А не искаме да даваме. Вижте колко пари. Вярващи, от всяка една църква. Една деноминация само ви говоря. Не цялата църква. Да речем, пример давам. Една деноминация. Вижте колко пари събрахме. Амин, амин. Ураканта машинка разсай. Така, благославяме в името на Исус. Спирам тази тема огромна. Други път ще го продължим. Сега, разбрахте ли? Кажи, аз съм. Аз съм. Очите Очите на Господа. на Господа. Най-важната част на твоето тяло е окото. Така Бог чрез тебе гледа. Ти избираш да правиш добро и лошо. Ти го избираш. Исус каза, аз дадах себе си за вас.